Teď taká, prodloužáváme, stáří prekrásná gála večer za strešta nr. 6. Пригответе се! Сега продължаваме с шестия двобой от програмата, 75 кг. Цветомир Александров от Легионер София на 22 години, двукратен републикански шампион, на профи ринга е две победи, без загуба. Да видим дали ще ни изненада с излизането си. Доста високо момче е Цветомир Александров, на 22 години казахме. Младо момче, срещу него пък сега да видим Цветозар Кичуков от Армеец София. Много възпитаник на Марио Кирилов. С доста сериозна визитка е той. 6 победи и една загуба на профи ринга. Втори на европейското по кикбокс, втори на световна купа. Републикански многократен шампион. Тук усещам, че една моя любима група ще го акомпанира към ринга. Точно така. Hell's Bells на AC/DC. Ти си по-малък, не ги помниш. Да, знам го, знам ги те. Знаеш ги. Да. Макар, че песента е така доста, доста... Ако не се лъжа, мисля, че близо до на 40 години е песента, но... Което си е добро, си е добро и днес. Да, така че... е. Направим впечатление, че твоето излизане беше много кратко, така бързо. Да. Ето, вижда сега другите състезатели как... Бавно, тежко, надъхващо. Така бих похвалял тук щаба на Цветозар Кичуков за излизането. Да, доста респектиращо. Да, и така бавничко бих казал, поизнервя и съперника, че го няма да, още. Да, да. И може да чуем и цялата песен, не е проблем. Да, ето го, Цветозар Кичуков. Доста съсредоточен за той така. Концентриран. Имаш ли представа от двамата? Срещало си ги на ринга, по гали, по спаринги? Да, Кичуков съм го срещал, даже като бях малък, като ходих по националните лагери, доста съм гледал от него, виждал съм, взимал съм примери. Доста... Опитен би казал, да, добър доста боец. Опитен, да. Другото момче, Цветомир Александров от Легионер, младо момче. Да, не съм запознат с него, за него. Не съм го виждал много. Тоест, можем да кажем, че Кичуков влиза като фаворит, бих казал, да, като специалистите. Още повече видяхме и по-богатата му визитка. Малко по-висок и доста по-здрав физически. По-страшно гледа определено. Да. Видим сега начало на този двубой. 6-ти, категорията е 75, както казахме, близко до твоята. Всякакви стилове и кой как ще започне. Доста раздвижени изглеждате малко. Но по-добре гради атаките си Кичуков, както и ти казваш. Да. Все пак много момче Александров, как да искаме чудеса от него. 22 години, мало, макар че вече в такава възраст, където покаже най-доброто. Много спокойни са въгъла на армеец. Да. Я му са доста уверен в успеха. И той самия изглежда спокойно. Да. С по-голямо самочувствие започна матча и си личи. Контролира неговия съперник по-нервно, така по-притеснен да изглежда. Доста по-добри комбинации също пускай.
нинджата. Така ли му е? Да. Цветозар Кючуков, нинджата. Нинджата, да. А защо Теодор Христов все още няма прозвище? Не сме го измислили. Ими определено ще е по-интересно, например, ако те представят, нали? Да. Както Даниел Асенов Тайсона или... Да. Определено можем да кажем, че първият рунд така клони в полза на нинджата, както да, кажете, да, Светозар Кючуков. Да. Еми тук пак мога да кажем, опита си е опит. Въпреки, че изглежда се едно го прави без усилия. Точно да, това има препещение, че с лекота, без много да се напряга, така доста позапали. Доста и чести удари по скъдрата, да. Съперника му отвършва, но преди му с едини шниите попадат и в ръкавиците сега. Чиста игра, обаче виждам, че рефери няма нужда да се намесва. Устъпва Александров, точно така. Целенасочено ли го прави според теб? Ами най-вероятно да. Край на първи рунд. Определено предимство за Цветозар Кючуков. Да, доста го превъзхожда. Да. Но пък и Александров трупа опит в... Да, той си е голям опит. Сега и друга велика група. Чуваме Deep Purple, наистина добър музикален подбор. Труден ли е преходът от аматьорския към бокс към профиринга? Ами да, има етапи от единия да се качиш на другия. Няма време. Кога усети, че си готов? Еми, като направих повече мачове на ринга, на аматьорския ринг и дойде време, че си казах, че е време. Не? Тоест няма определена възраст, няма усещаш възраст, в момента. Да. Начало на втори рунд. Тази шеста среща на ProFight 16. Категорията е 75 кг. Цветомир Александров. Червения гъл. Доста почва да натиска от началото още. Да, срещу нинджата, както казахме, Цветозар Кючуков от армеец. Тук, да. Оу. Тук тази атака, мисля, че... Да не се окаже и последна. Оцелил го е в дроба, явно. Доста добре. Не се видя да има някакъв тежък удар. Да. Ще може ли да продължи? Да, ще може, но червена лампичка вече трябва да светне и то... Много тежки удари тук на Кючуков. Няма отговор, това виждаме, че в... Още веднъж, да. Да. Точно там. През гарда. През гарда и в отново в... Изглежда тежко удрено и се усеща. Тук мисля, че е по-добре да не става Александров. Край, да, точно че край да. На матча. Ими да, класата се, класа тук. Трябва да поздравим Цветозар Кичуков за бързи успех още в началото на втори рунд. Нинджата си е нинджа. Така е. Да. Младо момче Александров, да, виждаме, че няма разочарование в лагера, просто има разлика в класите, да кажем така. Сега чакаме да чуем официалното решение, то е ясно там. Ще обявят. Даже не се и поизпоти много. Да. Кичуков. Явно е във форма. Доста леко се го направи матч. Да. Да се надяваме, че и той ще ни представя на световното. Така в добра кондиция се намира. Да, успех с втория рунд с нокаут за Кичуков. Заслужен. Също няма нужда от представяне. Марио Киров, доста известно име в средите на бойните спортове. Награди и за двамата.
Използвам случай, че си тук. След спортното училище, на къде си е насочил Теодор Христов? Ами, за сега на никъде. Понеже... Обмисляш варианти, може да? Да, обмислям, да. Най-вероятно в не сега в София бих записал, но още не знам. Това означава ли, че ще смениш клубната принадлежност или? Не. Просто да. Аз съм отраснал в този клуб, няма как да отида някъде другаде. Така че може да успокоим почитателите на БУ, че Теодор Христов ще продължи да боксира. Много така бих казал, добра натварена година 2019-та. От сега има ли оферти за 2020-та или още е рано като календар? Още е рано, да. Насочваме се сега към 93 кг-овите, най-тежките в тази гала. Надявам се да е доста тежко и интересно. В червения ъгъл Денислав Златев от Аякс Бургас. Ще видим сега на 23 години. Той е втория възпитаник на главния организатор Йордан Дичев. Златев е втори на световното по бойно самбо. На европейското е втори също през 2019-та. Републикански шампион, фул контакт, лоу кик. Две победи има с нокаут на профи ринга. Така е интересно, че е специалист и ММА, което според теб може ли да му помагне тук? Ами, да. Всяко едно изкуство помага. Да, така е, да. Доста здрав изглежда физически. Да, да. Денислав Златев. Имаш ли наблюдение върху неговите изяви? Не. Срещу него сега очакваме да видим още един представител на Шуменска крепост, Иван Иванов. Също на 23 години, 185 см, така че сигурно ще бъде по-висок. Иванов пак е републикански шампион по лоу кик и К1 и балкански по кикбокс. Доста голямо впечатление и респект вали по състезанията. Много добре се представя, много. Има уникален стил на игра. Вижте колко уверено излиза на ринга Иван Иванов. Със сигурност ще има голямо ръстово превъзходство, така поне като гледам на първо четене. Можем да кажем, че той влиза като фаворит? Ами да, според мен да. Най-тежката среща е до 93. Тук е, нормално е да не видим толкова много движение, но пък един удар да, решава всичко. Да, но пък тежки удари може да видим, да. Руска Турманова виждаме, най-опитният наш рефер. Да ги видим сега един до друг, със сигурност Иван Иванов, 10 см. Със сигурност така поне първо четене. Ако се умее да си го използва това превъзходство. Очакваме ли агресия от Иванов или? Ами по... Или да. По-обран може би? По-обран, но на моменти, да. Той е обратен гард също. Това вече да, ще да те питам, обратния гард със сигурност затруднява. Доста затруднява съперниците, да. Как се нагажа за обратния гард? Еми, то според зависи той как си го прави, ама неприятно е, трябва да го въртиш на другата страна, други атаки. Неприятно е. Ако имаш пък разузнаване предварително, може пък да направи спаринги с така с... Да. Не, че ни прави, тие не знаете. Да, правим, естествено. Но както и да правите, се си е неприятно. Да. Как би трябвало по-голяма подкрепа да има за състезателя на Аякс. Все пак и предродна публика. Много тежък тук лукик на Иван Иванов. Ти каза, че... Доста тежки удари. Публиката се кефи. Е нормално тук.
Значи всяка една размяна, ето тук, да. Да. Доста лошо гледа и Златев. Доста силно рита с крагата. Макар и на 23 години, доста успехи вече и за двамата. Чувате звука, наистина. Но си представим само как... Какво е усещането? Усещането, да. Не знам. Дали си на мястото на съперника, но... Пак трябва да умееш и да носиш така удари. Да, така е. Но сравнително за тези 93 кг, ме че много добре се движат на ринга. Да. Определено. Все пак е първи рунда, още не са поизморени. Тук е подхлъзване, мисля, че нямаше удар на... И двамата вижда колко са нашарени с татуировките. Да. Мислил си да поуцветиш още малко? Определено, да. И аз най-скоро време. Значи да очакаме скоро някой. Да. Може би нещо на морска тематика или? Еми, ще видим за сега. Като чули малко затишие пред буря. Да, дамата... тежък, тежък да... Няма тежък начин да не са предпазливи, казах да. Вече в тази категория. Всеки един пропуснат удар може се окаже последен. Точно. Края на първи рунд, не мисля, че някакво предимство да. За някои от двамата. Ако се върнем пак на това предстоящо световно Сараево, то може би така ще осмисли годината. Като подготовка ти каза, че вече сте в финалната част, сваляне на килограми, спаринги, среща ли се с Чекито, с Чекъров? Да, постоянно. Постоянно работим само двамата, подготвяме се двамата и... По-тежък е от тях? Малко по-тежък е, да. Ма очакваме... Той пък предполагам, че да. Има да сваля, сигурно или? Да, и той има да сваля и двамата, да. Той е част от спорта. Значи, съм говорил с доста тук спортисти, които са гостували в студиото на BMB Action TV, че една от най-големите мъки е свалянето. То зависи да. Кой как го понася. Предполагам, че след като сваляш повече килограми, така се отразява и на цялостното състояние. Да. Но пък няма как, трябва да си в кантара. Има ли вероятност така скоро да минете и на по-горна категория? Или? Ами, има вероятност, да. Тоест на 75 там? Да. Колкото ти е нормалното тегло. Да. И особено на световното, там има всеки ден кантар, всеки ден трябва да поддържаш категорията. Доста трудно. Очертава се глад и вода или как? Да. И вода няма даже. И вода няма, да. Това вече е лошо. Да. А тук е доста така силно начало на Денислав Златев. От Аякс Бургас червения гол срещу Иван Иванов, очуваме се крепо за синия. Това е седма битка от Профайт 16 Младост Бургас. При най-тежките 93 кг. Тук се подпуснаха малко. Да. Караха си удари. Почват се получават хубави размени. Добър матч правят двамата. Да. И още веднъж похвално за движението им. Доста подвижна тези килограми. Да но се разпределили правилно силите. Третия да не се... Да. Шуменски създател доста подкрепа получава от публиката. Да, очудващо, тъй като да, игра срещу създател на Бургас. Да. Аз мисля, че пак преди няколко месеца коментирахме това участие в Шумен, ако не се не беше държавното първенство. Доста гласовити са от шуменски да. Крепост. Като домакините, мисля, че бяха домакини на два кръга от шампионата. Да, доста, доста задружни са. Ми сега без да обиждам другите спортове в Шумен, мисля, че нямат нещо така голямо, mm-hmm. което да... Но пък арена в Шумен добре се е направили специално за да. Спортове. Да.
Дано да продължи така и в третия рунд. Много добро е темпото за тази категория, за тези килограми. Да, не си Иван Иванов, така по-ритмичен, с по-добър тайминг, да, но пък отвръща и изглежда на ринга, да. Точно, да. Макар че съдите така, със сигурност се впечатляват от... Имат си тънкости, които да оценяват, да. Но... Можем да кажем, че Иванов така леко набира... Да, така ще повече набира инерция в матча. А според теб, успява ли напълно да се използва ръстовото предимство или... Така... Ми, да. Тук да, попадна един неприятен удар. Ми станаха свидетели вече на няколко. Това е решението, случва се, вижте, да. Неволно се случва, просто е... Сега Руска Турманов наистина да поздравиха се двамата. Добре се прекъсването, отново по-активен е Иван Иванов. Така успява да се щава добре с крушетата и правите и хубави... Доста върти хубави краката. Да. Ето една размяна сега. Опита се тук Златев да го притисне въгъла. Край на втори рунд. Браво, аплодисменти за двамата, за тези килограми и за доброто движение на ринга. Дано да видим до какъв трети рунд. Еми тежко дишат, няма как да е. Да. С тези килограми. Така като гледам, аз съм вече за тази категория, но как ще издържим, не знам. Тренировки... Добре, някой път не ти ли омръзва всеки ден толкова тежко? Не ти ли казва малко да си почина, да изпушиш или... Не се случва. То с любов към спорта няма как просто. То... Ударен си, един-два дена като няма в залата и вече ти липсва, качаш да... Ето виждате отново част от официалните гости, кмета на Бургас Димитър Николов. Починаха си двамата, да видим сега последния трети рунд в тази седма срещу Profight 16. Дали ще запазят хубавото темпо, което поддържаха до момента? Наистина очудващо, по-голяма подкрепа за Гоеца от Чумен срещу представителя на домакините. Денислав Златвия, да повторим още веднъж, че негов треньор е организатора на един от организаторите на галата, Йордан Дичев. Изглежда и трети рунд. Ще ме бъде така. И може би да, и Златвия усеща, че така изостава, трябва да... Въпросът е доколко ще му позволи Иван Иванов, виждате отново как го респектира. Порядко използва краката си, тук сега получи много тежък удар. Да. Понеси го добре обаче, Златев. Сега пък на другия полюс. Хубавото, че има коректност и фейерплей и се поздравява. Да. Всеки не е точно попаднал удар. По-разнообразен е Иван Иванов, може би това прави впечатление на съдиите. Отново получава по-силна подкрепа. Няма много отговори, Златев, но да не се повтаряме и потретваме, че играеш толкова, колкото ти позволи съперника. Така, в случая да. Иван Иванов не му позволява големи доста болности. Добре го раздвижва. Вижда ударите. Сега добра и защита, добре, ето видите колко компактно. Ами играе с по-голямо самочувствие, така усеща, че има предимство, по-освободен е. Да. Но пък казахме в тази категория, Златев до последно един тежък удар и може да обърне всичко в своя полза. Макар че доста така внимателен в защита е Иван Иванов. Айбанка!
Но пък не виждаме и да рискува Вабанк, Денислав Златев. Явно и той е така... не е привърженик на максималния риск. Изглежда вече, че е изморил малко. Да, да и... Въпреки това поддържа огъня наистина. Каквото и да оцелят селите, трябва да поздравим и двамата състезатели в тази категория. До 93 кг рядко се случва да поддържат такова, не мога да кажа много високо, но сравнително много добро темпо за тези килограми. Да. Видяхме и срещи днес с по-бавно темпо, така че браво и на Иван Иванов и на Денислав Златев. Дадоха всичко от себе си. Края на тази среща, очакванията твои? Еми, според мен за Иван Иванов, той направи по-хубави, по-плотни удари. Добре работеше с ръцете, с краката. Доволни се, да, ето виждаме от щаба на Шуменска крепост. Очакват явно да вдигнат ръката му. Вдига и той, явно така усеща, предкусва, да, че ще е победител. Така по-минорно е настроението в Аякс Бургас. Ето виждаме Данчо Дичев. Еми, както и ти каза, матч не си прилича, не му тръгна играта. Така е, да. Видим сега какво ще бъде обявено като крайно решение. При всички случаи, ако не е Иванов, ще е изненадващо, но... Да. Въпросът е, може би, дали е пълно или не единодушно с риското решение. Но адмирации за двамата, наистина. Хубав матч, категория до 93 кг. Седми поред от Pro Fight 16. Да. Да. Няма нищо изненадващо, наистина. Заслужена победа за Иван Иванов в тази категория до 93 кг. Сега и двамата ще получат своите награди. Поздравления сега и от треньора на Денислав Златев, Йордан Дичев. Така останаха последните две срещи от тази гала в бургаската зала Манус. Вече тук ще видим и още международно участие. Да припомня, в първата среща заради аркада Лазар Арсич стана победител в категория до 54 кг. Срещу Живко Гюров от Интер Бургас. Във втората среща до 71 кг. С отказване на съперника във втория рунд, Петър Стойков от Армеец София се наложи над Георги Георгиев от Йорк Варна. В третата до 86 кг Сава Карастоянов победи с неединодушно съдийско решение, 2 на 1 гласа. Георги Манов от Аякс Бургас. В четвъртата Драго Петров от Елит Файт Сливен се наложи до 69 кг срещу Яни Янчев от Вокил с единодушно решение. В петата Доброслав Радев от Патриот Дупница не даде реванш на Теодор Христов. Очакваме го от бой във Варна, 72,5 кг. В шестия двубой до 75 нинджата Цветозар Кючуков от Армеец отказа в втория рунд Цветомир Александров от Легионер. И видяхте сега преди малко, Иван Иванов от Шуменска крепост се наложи с единодушно решение над Денислав Златев от Аякс Бургас до 93 кг. Сега вече се насочваме към предпоследната осма среща, 81 кг. Християн Корунчев от Армеец София е човека, който сега ще видим на ринга. Доста именит състезател. Предполагам, че се наблюдава доста негови срещи. Да, доста познат на всички. Да. Да видим какво излизане ще направи Корунчев. Казах вече, Армеец София, Марио Кирилов, негов треньор, световен шампион К1, двукратен световен и трикратен европейски по майтай, интерконтинентален шампион, Вако Про, републикански за професионалисти, MTGP веригата победи 6, нито една загуба на профи ринга. Добра серия за Християн Корунчев от Армеец. Наистина,
впечатляваща визитка срещу него. Така, представителя на Гърция Танос Тровалас. Нищо не ми говори като име. Надявам се да е от шампионите на Гърция, елитен боец. Три рунда по 3 минути. Да видим сега и гръцкия боец. Накасал гладиаторс в Пафос Кипърс. Мисля, че доста гърци имаш там. Да, пълно с гърци там. Школата им с какво се характеризира? Кипърска, гръцка, подобни са, мисля, че? Ами да, да. Нещо така специфично за тях като бойци? Не, много, всички са много сърцати. Не е толкова техни, колкото сърце. Играят с желание. Да, с голямо желание, наистина, голямо желание. До края. Както се казва, трябва и акъл, нали, освен да. Желанието и възможности, разбира се. Не знаем нищо за гръцкия боец, но пък така с своята визитка мисля, че Християн Корунчев така влиза като фаворит тази среща. Да. Да се надяваме да излезе като такъв. Руско Турмонов ще бъде рефер на тази среща. Предпоследна 8-ма от Pro Fight 16. Младост Бургас. Категорията е 81 кг. 3 рунда по 3 минути. Да пожелаем успех си пак на Християн Корунчев. Една от надеждите ни. Така, Корунчев е с черните шорти и двамата са с сини ръкавици. Той също играе обратен гард. Така, предполагам, също ще затрудни. Да. Състезателя. Като какъв състезател можем да го характеризираме, Корунчев? И ние като файтър също доста технично играе. Значи има вероятност и да не гледаме пълните рунда. Да. Зависи се пак и от гръцкия съседател, нямаме впечатление, но както и ти каза, сърцата не се предават гърците. Доста тежък удар в трупа. Тук е добра атака на Корунчев. Пак попадна хубав удар, да. Вижда и ударите от коня. Скивачите. Гърка така като че ли бе респектиран в началото. Не смее много да скъсява дистанцията. По-голямо самочувствие, Християн Корунчев, виждам. Определено. Доста тежко попадение. Тук, да, доста изненадан. Наистина, браво на Християн Корунчев. Така като че ли го приспа лекичко. Да, доста бързо. Вниманието, да. Но пък виждаме, че да, кондиционно е добре. Там Островалес. Е, след тази ситуация вече наистина... Категорично рунда е за Корунчев, да. Абсолютно, да. Това няма никакъв спор. Въпросът е дали... О, и коляно влезе доста хубаво. Дали ще го довърши. Но чака с нетърпение гонга. Гръцкият състезател. Е, определено тотално владее инициативата. Да. Втори нокдаун. Втори нокдаун и мисля, че може и да изчакаме, но пък може пък Корунчев да се реши да се направи така една хубава дълга тренировка. Преди световното първенство, мисля, че и той ще участва в Сараево. Край на този първи рунд. Пълна доминация. Абсолютно, да. За Корунчев, виждате, показа класата си, докато гърка на два пъти изслуша уморяването на Руско Турманов. Не ми изглежда никак уморен даже.
Виждате сега гръцкия състезател обяснява нещо на своя наставник. Интересно, че нищо не... Само си разговарят двамата. Да. Сега и Марио Кирилов и другия треньор на армеец дават указания на Корунчев. Мисля, че и без тези указания но ясно какво трябва да направи. Въпрос на време е според мен дали да приключи двубоя. Начало на втори рунд между двамата. Вижте колко устремно започва. Иска да го приключи. И може пък да не сме видяли всичко от представителя на южната ни съседка сега да покаже нещо по-добро, по-различно от това, което беше в първия рунд. Сега неофициална забележка на Руско Турманов за Корунчев. Ами атакува гръцкия боец, но много страхливо увисват му ударите. По-оплашил се. Да. И особено първия нокдаун беше доста тежък удара. Аз въобще се очурих, че и продължи. Тук е чули малко набали оборотите Корунчев. Може пък да се използва и различни тактически варианти. И игрови схеми. Пак хубаво по пъти, не. Да, публиката е така поутихнала, като че ли очаква така да избухне с... Тръгна напред. Танос Труваллас. Видяхте тук ли се стигна. Определено можем да кажем, че отстъпва по класа на Корунчев, гръцкия боец. Макар че втория рунд се държи малко по-достойно. Доста хубаво попадение пак. Абсолютно много тежко ляво круше в още две попадения. Сега е апъркът. Мисля, че тук отново не измъкна се от въжетата. Труваллас бе на път да приключи този двобой. Да, гледам се на публиката на нокаут, определено. Да. Малко искат атракция. Въпросът е какво е решил тренерския щаб Марио Кирилов и Корунчев като подготовка. Доста тежък нокаут на Корунчев. Чухте звука. Тук започна и да се гмурка Труваллас. Ето още веднъж респектиращо ляво в главата. Умекна доста, умекна гръцкия създател. Все пак, както ти каза, не се предава сърцата. Okay, но е готов да изяде още доста бой. Края на този втори рунд. И той го пишем тотално на сметката на Корунчев. Няма и какво да го изнада, според мен и третия рунд. Въпрос е ако има цял третия, да, дали ще издържи. Сега виждаме гръцкия треньор, как обяснява за защитата. Ето това е Танос Труваллас от Гърция, който доста бой изяря от Християн Корунчев, но е готов да влезе и в третия рунд. Виждаме, който са на армеец пък. Има разбиращо. Видим този трети рунд. И ще го изкара целия там Труваллас. Това като чули единствената въпросителната, тъй като няма съмнение кой е по-добрия от двамата.
Според теб, може ли Курумчев да го довърши още в началото? Да, определено може. Уф, тук и коляното попадна. А, доста така разграден двор е защита на Трувалас. Почти всички удари на Курумчев намират целта. Курумчев изглежда доста свеж. Доста добре, все едно... Че сега започва матча. Да, все едно сега започва матча. Много добра форма се намира, което е видимо. Да, наистина целта на там Трувалас е да завърши матча. Да, тъй като не е приятно и в статистиката да ти пишат, че загуба с 3-0, да, но по точки си е пак малко по-достойно. Много тежък, много тежък. Еми да, ще почнат и клинчовете вече. Отново в тежко положение Трувалас. Попрям до въжетата, успява да се измъкне сега, дори опита и да контратакува. Ами да, мисля, че ако си бе поставил за цел, до сега мача да бе е приключил, но мисля, че наистина пък щаба на Курумчев иска да се направят една хубава тренировка. Тъй като това е последната гала преди световното. Да повторим още веднъж от 19-ти, от 26-ти в Сараево. В силовите Кайно и лоу кик. Удар от задния позорен. Да. Извини се сега, но... Селекционери на националния отбор са Станислав Бакчеванов и Владимир Белев Питбула. Моля? Селекционери на световното са Станислав Бакчеванов и Питбула. Да. Владимир Белев. Доколкото разбрах и Галин Димов, председателя на Българска конфедерация кикбокс и муай тай. Също ще бъде така водач на групата. Тоест да разбираме, че личният ти наставник няма да пътува с теб за Сараево. Да, най-вероятно няма. Така че трябва от тук да изготвите тактиката, да. Макар ще се чувате там постоянно. Еми, оставяме на вас без коментар да се наслаждавате на убедителното превъзходство на Курумчев. Въпреки че Трувалас се опитва от време на време с единични фойерверки да отвръща на атаките, но доста бой изяри и продължава. Продължава да иде бой. Да. Но добре носи пък, така можем да кажем. До края отказа... върви напред. Да, след двата нокдауна. Края на този матч няма нужда да чакаме сериското решение. Аплодисменти за Християн Курумчев. Абсолютен, да. И остана само последния матч, преди това обаче заслужените награди. Да чуем и решението. То няма как да бъде по-различно. Издържа, браво на Танос Трувалас до последния гонг. Така че ни остава само последната среща, очаквана с най-голямо нетърпение от любителите на бойните спортове в бургаската зала Малуса и за вас, уважаеми зрители на B1B Action TV. Категорията ще бъде 72,5, точно която е и Теодор Христов. Атанас Божилов, също голямо име в родните бойни спортове, срещу друг представител на Гърция, Александрос Мавроматидис. След малко ще видим на ринга. Божилов излиза за защита на своя пояс. Да чуем сега решението. А по измете нямаше и какво друго. Абсолютно превъзходство и единодушно съдийско решение за съседател на Армеец София, Християн Курумчев, който записва седма поредна победа. Браво, да го поздравим. Без нито една загуба на профи ринга. Продължава успешната си серия. Областният управител на Бургас сега ще награди двамата бойци. Награда и за победител, и за Танос Трувалас от Гърция, който също така
има какво да учи явно още. Добра форма е Корунчев, да, това, което показа. Да. По-тежък е от теб, така че няма как да се срещали на ринга. Браво, браво. Провалос издържа мача, получи си и наградата.